3 причини да използвате стика на Forever. Първо, безопасност и здраве. Искате ли да използвате по-безопасен дезодорант? Много дезодоранти съдържат алуминиеви соли, които са свързани с различни здравословни рискове, включително раздразнение на кожата и потенциални дълготрайни ефекти върху здравето. Какво дава нашия стик? Стикът за подмишници на Forever е без алуминиеви соли, което го прави безопасен за ежедневна употреба, без да компрометира вашето здраве. Съгласни ли сте с мен? Второ, натурална грижа за кожата. Искате ли да осигурите на кожата си най-добрата грижа? Дезодорантите с химикали могат да предизвикат раздразнение, сухота, дискомфорт на кожата. Какво е нашето решение? Съдържащ алоe вера, стикът на Forever поддържа кожата ви хидратирана и успокоена, предотвратявайки раздразнение и сухота. Алоe вера има естествени успокояващи и увлажняващи свойства, които поддържат кожата здрава и мека. Сигурна съм, че ще го поискате веднага, нали? Трето, дълготрайна свежест и натурален аромат. Искате ли да се чувствате свежи и уверени през целия ден? Сигурна съм, че и тук отговорът е да. Някои натурални дезодоранти не осигуряват достатъчна защита срещу неприятна миризма. Стикът за подмишници на Forever предлага дълготрайна свежест с приятен натурален аромат, като същевременно не съдържа изкуствени аромати и химикали. Той ефективно неутрализира миризмите и ви дава увереност през целия ден. Искате ли го? Сигурна съм, че го поискахте. Изберете стика за подмишници на Forever за безопасна, натурална грижа за кожата и дълготрайна свежест без алуминиеви соли. Почувствайте разликата сега, като напишете в коментар "искам" и аз ще ви го изпратя веднага.